приятели! Давай, давай! Здравейте! Айде, давайте. На тук. Чакайте. Аз ли ще го държа? Да. Много е забавно. Да, ето ключите си старах. Да. Хора, ви буквално не се виждате. Елате тук. Аз се оправям шало. Добре, аз си оправя шало. Цканката. О, джанджуриките са отворени този път. Бързо да бягаме. Да, бе, за къде ще бягаме? Да се нагъзя. Сигма, бой. Аз ще звънна после на баща ми да дойда машина. Буквално сме на блок и вие разказвайте какво ще правите след малко. Това ще го качваме в YouTube. Да. Ще направя интро. И хора, ако искате интересни влогове като тези, пишете под коментарите на клиповете ми. То никой не ти пише. Някой ми пише за глупости. Къде го познаваме? Хора, аз Айшето на Арда каката. Аха. Емили, я и подай телефона ми. Дръж го, че ви. Хора, аз в Snapchat се казвам с сърце с буквата са на английски и българското знаме. Имам около 500 последователя и има много коментари. Ако искате, ме последвайте. Ако искате, ме последвайте, нямам проблем. Добре, хора. Пламенечка би се отрепала и влезе в чаквата. За малко да. Отворни. Чао, хора!